Стига! Той е състезател. Да, бе, да. Да не цепи от тук галето нож с нея. За къде бързаш? Пит, кажи и аз не знам. Те от предната поем. Явно. А те го повод седиите. Добре, да питай ги. Само да питам, тия, които се обаха преди малко пътуват към Врачанци ли? Мамка, не сме по трасето! Ана, дай да се връщаме. Дай напред. По-добре на те, отколкото наопаки. Да, по трасето. 300. Ние сме по трасето, бе. Май така трябва да ги гледаме всички. Ти не може да е в трасето. Те казаха, че преди малко нали ще се връщат. Какво тия трябва да са се объркали? Помини още някой? Най-вероятно са профиширани. Сега, ние сме лесни, ние сме последна кола. Да, бе. Ти посреща? Не ни отговориха дали се чуят към Врачанци. Те са. А? Те са. Не бе, питам те, казах, не ни отговориха дали отиват Те към са. Врачанци. Какво те са? Те са, те тръгнаха към Врачанци. Аз разбрах, че с те си говорим. Ама... Пак то пътен знаш. Ти поне ще гледаш на видеоклипче. Как Да. е Трябва видеото? предупреждавай като идват. Няма пък. Аз съм лесен, аз съм последен, киото е пред мен, тъй че кой като мене.